Добре, започваме започваме с главата. Едно-две. Едно-две. Е така, едно-две. Едно-две. Ма главата ти към главата. Към главата. Едно-две. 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 Две крачки, две крачки настрани. Две крачки, две крачки на друга страна. Сега отдолу е така. Е така. Не, отдолу е така. Е така. Чакай, чакай. Така, така. Така, така. И е така и нагоре. Е така нагоре. А е така нагоре, така нагоре. Така? Добре, така? Добре. И пътуваме към Румъния. Към Румъния. И после към Турция. Към Турция. Точно така. Точно така. Добре. И това е танца. И това е танца. И това хората гледат, хората гледат. Ами да, ами да. Чува се за това стана супер вайрал. Телевизията. Добре, кой ще ме гледа мен, ако аз правя? Едно-две, Турция, едно-две, Румъния. Как изглежда, как изглежда, шака-рака. Не се подигравам, просто наистина. Ами пробвай.